Как си? Благодаря, добре, добре заварила. Винаги, когато гледам твоите клипове, аз се чувствам добре. Радвам се. Настроението ми се повдига, всичко в мен се повдига, но винаги се сещам за този човек, брат Пулев. И настроението ми се нормализира. Никой не е ударил още, спокойно, не се притеснявай. Никой не е ударил, но не искам да съм първия, когато се удари. Поне може да е някой от братите Тишко. Да. Макар че като гледам, тя ги е страх от него. Така трябва да бъде. Така трябва да бъде. А тебе страх ли те от него? Не. Не ме е страх от него, защото няма от какво да ме е страх. Той е човек, който е прекалено умен, за да би си позволил физическа груба върху жена или така нататък. Това го правят само глупави мъже, според мен. Така че няма какво да ме е страх от него. Да, и аз не съм удрил жена, но веднъж мен една ме удари. Съвсем сериозно ти разправя. И аз съм го удрила него. А, удрила ли си? Естествено съм го удрила, но мисля, че това не му се отрази. Не, аз бях малък и имах едно гадже и нещо ме излови и такъв им рук отвъртя, че щях да падна на улицата. Какво да ти кажа? Ами аз бях абсолютно неподготвен, не можах да говоря. Може би си падаш по по-бойни жени. Не знам. Може да обичаш насилието. Не, тя беше бишистка, с висше образование, но се оказа с много тежко дясно круше. Скрита лимонка. Скрита лимонка. Как ти се отрази събитието на 15 септември? И то стана като скрита лимонка. Отиде да раздаваш едни енциклопедии заедно с Валери Божинов и стана ядрена бомба. Тъжно ми беше. Тъжно ми беше. Аз няма да лъжа хората. Не съм тук да лъжа. Да, стана ми тъжно, защото наистина не го очаквах цяла така негативна емоция, която се изля върху мене. Не ми беше много приятно, защото аз нито съм убийца, нито съм проститутка, нито съм някаква жена, която няма морални ценности, няма възпитание, не работи по цял ден, за да изгради музикалната си кариера, и то не само в България, ми в чужбина. Така че мисля, че все положителни неща права пред обществото и за обществото, и не само в личния ми живот. И би трябвало да не се случат така нещата. Но трябваше да изявам шамарите на моралните ценности, които имат хората, които имат срещу нашия по-фол жанр. Да. А защо още известните хора в България се едат шамари? В смисъл, и аз съм ял шамари, без нищо да съм ми направил. Дори не съм си показал гърдите, не съм се съвличал разголен. Но не знаеш какво е казал Аристотел? Не трябва да се срамуват от голото тяло. Трябва да се срамуват от това, което си мислят, когато го гледате. Между другото, аз гол изглеждам по-добре, отколкото облечен. То не знам какво си помислят. Вече почнеш да водиш гол. Може би ще дигнеме така. Ако трябва да бъда гол, няма кой да ме стигне. Между другото, мен и сега няма кой да ме стигне. Така че ти гостуваш най-рейтинговото предаване. Аз това съм тук. Точно така. А как преценяваш реакцията на хората, които те поканиха, а после аз се гледах преди обед, една журналистка така се измъкна по търлици. Ама как да ви кажа, ние дали сме я канили, дали не сме я канили. Излезе, че те са поканили Кобра Пулев, обаче понеже той не е можел да дойде, ти си дошла. Знаеш ли какво? Много е лошо да си страхлив човек. Много е лошо да те страх да кажеш това, което мислиш, това, което си направил. Особено когато то не е лошо и да те е страх да излезеш да го кажеш. Именно. Това е най-тежкото нещо, което един човек може да се роди с това нещо на земята. Значи излезе, че ти си събудила сутринта на 15 септември, пила си едно кафе и изведнъж ти е хрумнало да раздаваш енциклопедии в първи клас. Значи аз винаги ще го направя, дори след всичко това нещо, което си изляз, пак би го повторя, пак би го направила. Аз не съм отишла да пея на децата провокативни песни. Не съм отишла в не толкова както трябва подходящо облекло. Отишла съм с най-добри цели и казахме много добри неща на дечицата. Такива неща бих казала на моите деца, нали, някой ден, когато имам такива. Така че не мисля, че нищо още съм направила и мисля, че даже мисля, че това е един, може би един урок за всички нас, защото доста хора излезаха и защитиха тази, нали, моята дума, моето име. Да. Доста, нали, големи хора, известни хора, журналисти и така нататък, за което много искам да им благодаря от твоя ефир. Да благодаря на всички, които застанаха за мен и защитиха. Защото е време да има повече хора, които да казват истината, и малко или много и ние да си дадем урок, че не е хубаво така да правим това лицемерие и да срамуваме от самите нас. Хората отвънка ни се радват, радват се на песните ми, чужденци. Да. А ние самите се срамуваме от това, което сме постигнали. Нас ни е срам да се наречеме българи, нас ни е срам да се наречеме, че това е нещо, което го правим и ни е прославило в чужбина. Ме, че коя друга българка имат над 100 милиона гледане в YouTube? Коя друга българка има? Защо не сте горди с това нещо? Защо ви е срам от това нещо? Това е по-скоро нещо, което бих казала. Между това, аз като човек, който се занимава с история, бих казал, че историята е една материя трудна за разбиране,
И е много по-ценно човек като тебе да дари енциклопедия, отколкото да я дари някой професор на 102 години. Така е. Съгласен съм с теб. Ние отидохме в училището, което си завършила. То е много елитно. Виж какво ни... Да, виж какво ни показаха там. Здравей, как се казваш? Здравейте, казвам се Ани. Къде учиш? В първа част на Софийска гимназия. В Софийска английска гимназия. Да. В част на английска гимназия Уилям Шекспир. Знаеш ли коя е Андрея? Разбира се. Всички знаем коя е Андрея. А знаеш ли, че е учила в това училище? Да, знам, че е учила тук до 12-ти клас и е завършила тук. Аз съм госпожа Ангелова, преподавател по музика. Андрея беше музикално дете. Наричаме дете, защото тя при мен започна в 8-ми клас. Не съм имала проблеми с нея. Беше винаги много изпълнителна, доста песни научи в час, български, английски. И още тогава се лечеше, че тя ще се насочи към музиката. Възпитано дете. Възпитано, организирана. Аз искам да попитам, понеже аз се занимавам с музика и съм чувала как пее народни песни, дали би издала някоя народна песен, би записала или пък дали би записала някоя рок парче, дали би сменила малко стила. Искаме да попитаме дали ще присъства на концерта по случай 20 годишната на нашето училище. С 5-64 месеца завърши отлично спа. Гордеете ли се с нея като възпитаничка на вашето училище? Разбира се. Всеки си избира своя път в живота и смятам, че може би това е била нейната съдба и ни уважаваме на всички деца, завършили наша гимназия, уважаваме техните мечти, техните предпочитания и още реализацията им в живота. Да си изпълнител на сцената не е лесно и да работи винаги с гласа си, да бъде винаги изискана така, както е било до сега. И така, уважаеми зрители, видяхте, че Андрея е била пълна отличничка. Да. Мъчно ми стана. Липсва ми много училището, липсват ми... Много ми липсва Уилям Шекспир. Там наистина едно нещо научих, което ми помогна в живота. Освен английски език, което е ясно все пак английска гимназия. И за мен този език беше много важен. Мога да комуникирам с хора по целия свят с него. Давате доста на огромна култура. Точно така. Да. Освен, че ни научиха на музикално образование, как да го кажа, на музикална култура, водиха ни на опера почти всеки месец. Да. Научиха... И мен са ме водили на опера от школата в Симеонова. Нали? Заведоха на Вълшебния стрелец. И трябва така... Да, едва ми издържах до второто там. Добре, че имаше прекъсване. И аз обичам повече балета. Нали, ако трябва да съм искрена, операта не е от любимите ми, но човек винаги трябва да... Ако трябва и аз да съм искрена, и аз харесвам повече балета, особено модерния балет и особено хората, които участват в него. Но много съм си препатила това. Научиха ме да се боря в това училище. Научиха как ме... ти научиха да се бориш? И сега ще ти кажа. Ма ти наистина си пълна отличничка. Да, видя ми оценките, показаха ги. Защото аз също бях отличник, но не пълен, да речем, бях 5,50. Сега ще ти кажа 5,70. Как се стигна до този успех. Няма да го крия, защото за мен беше едно страшно предизвикателство. Аз винаги имах много приятели в училище, все амбициозни момичета. Естествено, в женски компании повече бяхме. Да. Все амбициозни момичета, всички тях имаха големи амбиции да се съравноват, да имат най-добрите оценки. Да. И можеш да си представиш момичета, които да се грижат за външния си вид, знаеш, кокетки, се интересуваха адски много от оценките си и да бъдат първи в това. И ние имахме постоянно съравнование. Да. Спомнях си, че се бихме да излезем на дъската, за да решаваме математически уравнения. Да. При госпожа... Дочева си спомня, че беше по химия. Не се бъркам точно, вече съм забравила, паметта ми изневерява малко, вече съм стара. Но се бихме и се борихме. И сега, ако трябва да кажа истината, че това, което научих тази гимназия, първа част на английска гимназия Уилям Шекспир, мога да кажа, че го пренесах в живота. Точно това съревнование, което има между мен и моите колеги, аз искам да съм първа във всичко. Това ме научи училище. Между другото, това, което почувствах аз в своето училище, че те не се срамуват от теб. Напротив, те се гордеят с теб.
Много така известни изпълнители са завършили. Сантра Кристо. Да. Много така известни хора са завършили нещо училище и аз съм много горда с него. Много съм горда. А виж децата какви такива, как да кажа, умни въпроси се задават. Да речем, били пял в друг жанр. Аз пея в друг жанр. Благодарим за този въпрос, но те, нали, повечето, които са така вътре в моята, моите песни, знаят, че аз пея английски песни по парчета за навън. Да. Естествено бих записала фолклорно парче. Но ти имаш една Орисия. Просто толкова бързо се наложи, дори да има много полз, така крещящ поп-фолк, всичко се струпва на вас. И вие обирате цялата парса, така да се каже. И в другата музика, която не е фолк, и в рапа има много пошли текстове и пошли неща. Ако ще трябва световната музика, много примери мога да ти покажа, толкова пошли. Ми, че последният клип на Майли Сарес е чисто гола, върху една топка. Да, и да, е разкрачена наполовина, така да ли? Това защо не дигнат на бунта тук и не кажат как може? Последният на Бритни ли, дето го забраниха в Англия? Да се излъчва. Не знам, но мога да кажа пък Рияна колко вулгарни неща прави. Но това е част от шоу-бизнеса при нас. Ние се заклеймяваме, ние го плюваме, ние го слушаме и го мразим едновременно. А много е лошо да се плюят, примерно, 10 изпълнителни заради останалите 30, които, примерно, не са искали да влезнат в модерната графа, не са искали да бъдат модерни като звук, като клипове, като визия го речи. Че ние тия 10 изпълнители да се стараем да се доближим до световните изпълнители, да дадем на нашата публика това, което дават от чужбина. Дори с нашите малки доходи. Между другото, нашите текстове не могат да станат с английските. Ами да ти кажа, някои са доста по-крайни в английските. Извинявай, то си е като порнофилм. Ако ние спеем това, което се пее там, тук ще направо, ще стане нещо страшно. Лик май нек, не знам какво. Да, така е. А па в рапа да не говориме. Може би трябва малко да си отворим повече очите, да сме горди с хубавото. Естествено, че не трябва да поощряваме лошото, наистина трябва да го избягваме, за да може съвсем да го игнорира и да то не се развива. А колкото повече харесваме хубавото, то ще се развива и ще стане все по-хубаво. А ти какво си спомняш от английската гимназия още? Ох, помням си госпожа Ангелова по музика, която ни учеше да пееме песни на Битълс. Госпожа Балтакова, която водеше в хора за народно пеене, фолклорно, ходихме на различни награди, печелихме, пеехме много различни фолклорни песни с китката на главата и с фолклорните носи, които миришаха особено. Няма да се забравя. Да, на нафталин. Да. Знам, защото се слага да не го едат молците. Това са главно моите спомени в училище и много благодаря на първочастна английска гимназия за това, че ме подкрепиха в този момент и че бяха до мен. Ако брат Пулев, той е въпрос, който никога не ти е задаван. Как стоят сега нещата с него? Първо, нека да видим какво иска да ти каже самия той. Запознахме се в едно заведение. С поглед се запознахме. Тя ме гледаше, аз я гледах. Защото се заговорихме, т.е. аз я заговорих. Виждах, че тя просто имаше интерес към мен. Имаме много хубави спомени от тогава, от началото, когато, нали, бяхме двамата влюбени. Вкъщи обича да чисти, да готви не може. Тя има така нужда от доста почивки. За мен толкова не са от значение. Аз мога да си почивам и в София, но тя така обича, като сме заедно, да ходим някъде. Да сме така само двамата. Тя е просто маняк на тема работа. Тя обажда ми се в 2, в 3, в 4 часа през нощта и ми говори за работа. Колко рани си оставил в мене, няма място, виждаш ли? Осъзнах, че тяхната работа никак не е лесна. Да не говорим, че участията да пееш на пинали хора, развеселени хора, на тебе, примерно, ти си пропътува 400-500 км, за да пееш, уморен си и така нататък. Не ти е до това, не ти е до забавления. Трябва да се усмихваш, трябва да бъдеш, нали, лъчезарно. Да бъдеш просто... И тяхното не е лесно. Често ми се обажда този човек защо така постъпи с мене, този човек защо така се държи. Възмутен е много. Просто да свикне с това нещо, че това са нормални неща и проблемите, както идват, така трябва да се решават. Теди, аз съм с теб.
те обичам. Брат Пулев, както ви аз уважаеми зрители, винаги е умерен, премерен. Той се едно води двубой с съперник, изчаква го да нанесе удара. Той обяснява една такава обикновена любовна история. Да. Как сте се видяли, как сте се загледали. Така е. Така е. Така не е далеч от истината. Въпреки, че за дълго време от нашата връзка сме преминали при доза премеждия. Премеждия ли? Нормално, във всяка връзка. Какви премеждия? Нагажда на характерите. Да, той какъв характер е? Властен. Властен? Да. Каква зодия е? Телец. Телец? Да. Аз се разбирам много стълци. Нали? Те са материални хора обаче, като че ли? Защото аз съм лъв, представя си за какво става дума при мен. Не съм го усетила. А ти каква зодия си? Водолей. А, водолей. Това е добра зодия. Та гледа се напред. Се напред гледам и се... Да. Изкуството. Обаче водолей и телец малко се бият. Едната е земна зодия, другата водна. Да ти кажа, има го това нещо. Той е властен, аз не обичам да ми казват какво да правя. И оттам имаме това разминаване. Но да. Пък аз съм на мнение, че трябва да се намира хармония, че винаги трябва един или други да отстъпва. И може би много често и жената отстъпва, което е нормално. Но смяташ, че е нормално жената да отстъпва? Ами, да, мисля, че е нормално. Може би аз съм от тия характери, където уж отстъпват. Уж? Уж отстъпваме по-скоро привидно. Но мисля, че дребни неща не са толкова важни. Виж, каква е хубаво, че двамата сме успели. Никой да. Няма се чувства комплексиран до другия. Да. Нали го знаеш това? Да. Представи да. Си, че човек до тебе да. Не е да. Успял и... Да. А пък е много пък важно за една жена мъжа да е по-успял от нея. Да не го притиска. Да не го комплексира. Абсолютно, той да я води. Да. Дори най-силните жени подсъзнателно искат да имат човек, на който да се облегнат. По-силен от тях. Ами да, защото жената иска да е майка преди всичко. Кажем, така, жените са жени и трябва да, сме, да си да. Го приемем. Да. Да не се бориме с това. Ти приела ли си го? Аз съм го приела. Аз съм го приела, въпреки че в моя бранш трябва да си малко повече мъж. Човек трябва да намери средното положение. Кога да си жена, кога да си мъж. Малко по-трудно си жена. Винаги съм искала да се рода мъж. Верно? Да. Защо? Ми мисля, че... Сега да не ми кажеш, че харесваш жени. Не го. Аз имам мисля за хубавите жени, но не съм го върнала. Резбата на истината е, че всички успели хора в историята са мъже. Не ли така? Много рядко някой откривател да е жена. Има нещо такова. Някой успял в някоя война да е мъж, да е жена. Даже може би не се сещам за случай във войната, когато се води, винаги съм били мъже. Е, войната е мъжка работа. Трябва си мъж просто, а ние трябва сме хем жени и хем мъже. Колко да. Е просто да си мъж. Просто е да си мъж, нали? По-лесно е. По-лесно е, аз да ти кажа, мъжете са по-разбираеми. Да. Ти са мъжа се интересува от вас, пари и жени. А една жена от по-се интересува. Ей, Богу, не знам. Тя милата и тя не знае жената ти, от кого се интересуват. Постоянно много мисли, много интереси постоянно. В смисъл, аз съм на 43 години и до сега не мога да кажа, че разбирам жените. Правилно, нормално. Е, ти с Кобрат, разбираш ли се? Разбирам се, след като сме заедно толкова време. Да, между другото, дълго продължи. 7 години. 7 години? Да. Вие сте си вече за такова. Ми да. Да се разпишете там. Да, подписа и това е. Обмисляте ли го? Защото за това постоянно се пише. Разбира се, че сме го обмислили, но сме преценили на този етап всичко да се запази в тайна. Когато дойде времето, ще го разкрием по подобяващ начин. Ама мислите така, голема сватба ли да правите или не? Виж сега, не си падаме по големи неща, така че нормално бих направила голяма сватба, разбира се, но нека да го запазя. Нека да не казвам от сега и неща, които още не са се случили. И така. Не, бе, аз се питам каква ти е нагласа. Знам. Защото да речем, аз бих направил някаква така малка слаба. Аз па не искам да се показвам. Имам алергия от булчински рокли, не знам защо. А имаш доста хубави снимки с булчински рокли. Точно тези снимки имах алергията. Цялата бях пламнала, не знам защо. И мига в който Черно да ти кажа да ме прощава, ако брат, нали, из интернет се рових и ти намерих и не снимки с булчински рокли и дълго време ги разглеждах. А смисъл не сам. С мене беше главният редактор на предаването, която е мой набор, така че всичко беше почтено. Точно и много ти отива булчинска рокля. Ти не мога се да кои точно гледам снимки, защото така ме помогна. Ами излегнала се на един диван. Ами да, те са супер нормални. Какво? Да. Ами са едни големи деколтета, така... Модерна булка. Модерна булка. Кога се чувства слаба? Емоционално. Ими емоционално. Знаеш, тялото и мозък на човек и мислите са свързани. Каквото си мислиш, това се случва и с тялото ти.
когато се чувстваш слаб и тялото ти отслабва физически, почваш да се разболяваш. Да. В тези моменти, когато се чувстваш слаб, чувствал съм се слаба, да. Когато нямам вече силата да стана и да се изправя, да се защита, да. Когато толкова много умората върху мен е, дали знаеш, просто всеки ден живота те завладява, кариерата те завладяват, и постоянно си тук, там и това те измари. В един момент, когато се измориш и нямаш тази сила да станеш, да дойдеш, да се изправиш, да кажеш това, което мислиш, когато чувстваш, макар и това, че си притеснен, макар и че те е страх, тогава се чувствам слаба. Но гледам се, старая се това да не се случва. Има един филм на Силвестър Сталон, последната част на Роки. Роки Балбоа. Uh-huh. Роки е вече стар, на 60 години и се бие с един млад боксер, който е на 30 години. И Роки каза следното на сина си. Не е важно с каква сила нанасяш ударите, а когато живота те удари, с каква сила можеш да се изправиш. А така е. А винаги ще ми удари живота, това е. Тебе сега удари ли те? Разбира се, че кой нормален човек не го е. Да. Всякакви неща са ми се случвали и в кариерата, най-вече и в личен живот, здравословна гледна точка. Неща, които съм запазила за себе си, защото си мисля, че... Защото за тебе хората мислят, абе какво е на Андрея, бе? Тя е като писано лице. Фанас е един боксер, той изкарва милиони, гледа я в там златна клетка. Много е трудно, когато пее си, прави си хитове. Да. Когато ти не можеш да преглътнеш факта, че нямаш сега в момента с актуална песен, не можеш да преглътнеш факта, че клипа не е такъв, какъвто си го представяш, ти почваш да се изяждаш отвътре. Това се вика болна амбиция. Да. Това се опитам да го поправя в себе си, за да живея в хармония с себе си. Но други неща не бих дошла да се оплаквам и никога не би го направила, да ти кажа. Но наистина всеки се бори за това, което получава, всеки плаща цената за нещата, които има. От най-малките успехи до големите. Да. А ето да речем нещо, което е според мен болна амбиция на някои журналисти, че си купила пръстен за 200 хиляди. Никога не бих го направила и не бих накарала, не бих направила кобрат да го направи. В чужбина пръстен за 200 хиляди лева или евро? Не, глупости. Нямам дори не ми е крумало такова нещо. Да. Не съм. Аз винаги съм си мислила, че човек трябва да мисли главно за децата си, това е нещото, към което да мисли живота си, когато се опитва да инвестира, да е главно за децата. Ти за втори път казваш деца, мислиш ли по тази тема? Да, така сме възпитали родителите ми. Ти на колко години си? 26. Да. Младичка, за децата можете. За деца. Ема още 4-5 години ще ти стане тъмън. Може би да, може би си прав. Ама говорите ли го това нещо или... Всичко го говориме. Нормално, когато 7 години с някой обсъждате всякакви теми, свързани с вашия живот. Не, между другото, адски важно нещата се говорят, защото иначе се натрупват и става като тенджера под налягане. Така е, така е. Аз съм имал такива приятелки, с които мълчиш и накрая... Аз се променям постоянно мислите ми. Постоянно не съм така настроена, утре съм така. Да. Така че не мога да ти дам отговор сега. Да, да. А какво е да си до такъв мъж? Гордост. Заради неговите успехи. Това, което, нали, нормално, което го чувства. Всяка една жена би го почувствала заради това, което постигна той. Какво искаш да говорят хората за теб? Какво ти си иска да казват за теб? Моя живот не е мисията хората да говорят постоянно за мен. Да. Моята работа е да бъда певица, да изявявам моите проекти. По-скоро ми се иска хората да говорят повече за положението, което е България в момента, за това, че хората едва преживяват. И това е факт. Аз като изпълнител не мога да кажа, че ние сме нещо по-добре, кой знае колко по-добре. Не толкова много се бориме за малкото, което получаваме. А това не е нормално. Нормално е това, което се случва в чужбина, когато се бориш да получаваш поне съответно на това, което се бориш. Да. Ето това е нещото не само в моя бранша, изобщо в цяла България. Това е нещо по-важно. Че ние сме на това дередже в момента, че в момента се тъчкува всеки Божи ден. Това не е нормално за мен. Не е нормално да седим да сме така, че никой нищо не прави по въпроса. Това ми се вижда още по-страшно от фолк жанра и как влияе на децата. Това не мисля, че някой нещо е повлиял лошо. Да. Има много по-лоши влияния, много по-страшни влияния. Защо? По-скоро не се съсредоточим върху тях. И знаеш ли какво? Всичко идва оттам. И когато се промени цялата система, до последния, до най-малкия ъгъл всичко ще се оправи. Поре моето мнение. Да, много си права. Дори ние, като жанър, ще бъдем по-високо. Бих ти казал, че за мен чалга не е това, че някоя певица пее в такива ритми и си е показала една трета от гърдите. Чалга е, че закриха 3000 завода, че ги ограбиха, че закриха военни заводи, че България вече няма граница, ето, че България вече няма армия,
че България вече няма самолети, виждаш как минават границата, виждаш какви проблеми ни се струпват на главата. Това е истинската чалга. И че всеки, който е на върха, също само сменя чинията и черпака. А това, че някой пее песни, да е жив и здрав, да пее доколкото може. Ще да. Добре, благодаря ти за този разговор. Имам подарък за тебе. Като винаги. Андрея, нашата класна. Ако имах такава класна, щях да изкарам само двойки и да си повтарям между четвърти и пети клас, за да се гледам всеки. Виж колко мислихме да махнем бюрото, да покажем цялата. Но все пак страха от брат Пулев надделя. Благодаря много, благодаря. Как би продължило изречението? Нека говорят. Нека говорят, преди това да помислят. Добре, благодаря ти, Андрея. Това беше всичко от тази неделя. Гледайте ни следващата. Точно съм в 16 часа. Представихме ви Андрея. Един чудесен разговор. Сега останете с новините на BTV.